За татами 2 да излизат Алекси Тодоров Дойчев 2020 Ямбол и Никола Димитров Хикари Трявна. След тях да се подготвят Георги Янчев Гладиатор Бургас и Тодор Желев шампион Първомай. Победител на татами 3 Валентин Влъчков и Юнак Русев. Следваща среща на татами 3 Михайло Хожа Доджо Силистра, Ангел Поручев, Оками Дожо Асеновград. След тях да се подготвят Радостин Жечев и Кигай Бургас и Борис Богословов Дойчев 2020 Ямбол. Победителка в срещата Емануела Каварджиева от шампион Първомай.